Бог ти е дал. Тази сутрин благодаря на Бога, че сме молитвения дом. Ние тази сутрин сме в присъствието на Бога, под закрилата на Бога. Защото казва, домът ми ще се нарича молитвен дом. Всеки ще идва и ще излива душата си, сърцето си, ще каже проблемът си, ще каже нуждата си. И няма да си отиде такъв, какъвто е дошъл, ако вярва в името на Бог. Тази сутрин, ако обичате, нека се изправим за Божието Слово. В Исаия 54 глава, в Стария Завет 10 и 11 стих. Защото ако да изчезнат планините и да се изпреместят хълмовете, пак моята благост няма да се оттегли от тебе. И заветът на мира няма да се помести, казва Господ, който ти показва милост. В наскърбеност, смутеност, бездушие, ето аз ще прославя камъкът, който Бог е създал. Амин. Нека тази сутрин искам да ви кажа, брати и сестри, темата ни тази сутрин – Божият завет. Ако някой, както вчера, ние дадахме водно кръщение на три сестрички и брати и сестри, те включиха завет с Бога. Така и Бог включва завета си. Тази сутрин ще чуем за Божия завет, който Бог направи с черната си. И вижте, Божието Слово има две неща, защото ако изчезнат планините, които ние ги виждаме, ако изчезнат планините, които ви притискат в сърцето ви, в душата ви, и ако да изчезнат, казва Божието Слово, и се преместят хълмовете, Бог е обещал. Обърнете внимание, брати и сестри. Бог е обещал, но все пак моята благост няма да се оттегли от теб. Тази сутрин милостта на Бога, тази сутрин силата на Бога няма да се оттегли от теб, защото Бог е включил завет, брати и сестри, със себе си казва, този сутрин завета ще бъде към моят народ. И колко е добро, че наистина понякога дори ние да забравим завета, който включим и с Бог. Бог никога няма да забрави завета си, а Неговата благост ще бъде винаги върху нас. Божието Слово иска да ни каже много различните имена на Божия завет. Тази сутрин има много имена, които са на Божия завет. И в Стария завет, както братите в Стария завет, така и в Новия завет, заветът на благост, който казва Божието Слово. Това е завет, който направил, брати и сестри, не с жертви, не с приношение, но Той направил завет със своята си благост, казва Божието Слово. Заветът на Авраам е заветът на вярата. Бог направи завет с Авраам, но този завет е завет на вярата. Авраам повярва в Бога и това му се обвини за правда. Това е заветът, който той направи с Авраам, братя и сестри. Но в Новия завет, обърнете внимание, Новия завет, заветът на Божията благодат. Тази сутрин Бог е направил завет, че винаги върху чедата му ще има Божията благодат, ако живеят за живия Господ. Второ, завета на Божията любов. Бог ни е възлюбил с тази безкрайна любов, затова Той показа завета си, братя и сестри, с любовта си, може да дава като пример Божието Слово.
И трето място, завет на мира. Вижте, Исус казва тази сутрин, Той направи завет да има помежду нас мир. Представете си, ако няма мир, има война. Представете си тази сутрин, брати и сестри, но нека дойде Божият мир върху всеки един от нас и да почувства. В Римляне 5.1 казва, братите, оправдани чрез вяра, имате мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Оправдани чрез вяра, имате мир в Бог. И тази сутрин колко е добре да чувстваш Божият мир върху себе си. И този мир не е човешки мир, този мир не е животински мир, а да имаш Божият мир, който Божието Слово ни казва. Заветът на Божията непроменима благост. Всичко може да се промени. Вижте, както чухме Божието Слово тази сутрин, Бог обещава, брати и сестри, в Исаия 54, 10. Защото ако да изчезнат планините и да се преместят хълмовете, пак моята благост няма да се оттегли от теб. Той остава същия вчера, днеска и във веки. И всичко да се премести. Но Бог няма, брати и сестри, както Той ни обещава, Неговата благост няма да се отдели от тебе. Защото Божието Слово продължава и ни казва, брати и сестри, да, заветът на Божията непроменима милост, непроменимата благост, името на Бог. Ето защо едно от имената на Бога е благост. Бог на благостта. Бог на милостта. О, тази сутрин благият Бог. Вижте, тук иска да ни каже, че Той е благ. А всеки един благ човек може да направи добро. Всеки един благ човек може да помогне, но нашият Господ, Той е благият, който, брати и сестри, записа имената ни в книгата на живота. Той е благият и който казва, брати, преди сътворението на света, вижте, брати и сестри, преди да те даде образ в утробата на майка ти, казва, аз те избрах. Богу слава да бъде на Господа. Божието Слово иска да ни каже тази сутрин в Псалом 52, 9 стих. Винаги ще те славославям, защото ти си сторил това и пред твоите свети ще призовавам името ти, защото ти си благ. Тази сутрин ние призоваваме името на Бога, защото Господ, нашия Бог, не е строг, а нашия Бог е благ и милостив към чедата си. На трето място иска да ни каже, запомнете заветът на Божието непроменима. Бог не се променя. Благост. Вижте, непроменимият Бог иска да ни каже, брати и сестри, благият дух на Бог. Божият благ дух никога не се отделя. И тази сутрин духът на Бога, както казва Божието Слово, да почива върху вас. Духът на Бога, на благия Бог. Ако Бог е свят, казва и вие бъдете святи. Искам да кажа, ако Бог е благ и ние да бъдем благи един към друг, както казва Божието Слово. Да, Псалом 143 в 8 стих. Дай ми да чуя рано гласа на милосърдието ти. Тази сутрин рано да чуеш гласа на Неговото милосърдие. Какво означава милосърдие? Това е емблемата на Бог. Милосърдието е емблемата на Бог. Ще дам един пример с една линейка, която, брати и сестри, като чуи за болните, които дава помощ. Вижте, брати, тя наистина помага на
независи бедни, богати, прости, учени, линейката, която има съобщение, тя веднага се призовава и ние виждаме, братя и сестри, наистина, че той може да помогне и да покаже, както тази сутрин Божието Слово иска да ни каже, братя и сестрица, благото и милост на живият Бог. Да чуя рано гласа на Твоето милосърдие. Защото, братя и сестри, на Тебе уповавам. Ако не чуеш гласа на Бога, не закоравявай сърцето си. Отвори сърцето си, мога да кажа душата си, за да чуеш гласа на Бога чрез Неговото Слово. Вижте, брати и сестри, тази сутрин Бог иска да ни каже, дай ми да зная пътя, по който трябва да ходя. Не само да чуеш гласа, но Господи, искам да опозная пътя. Дай ми да разбера пътя, по който трябва да ходя. Защото знаем, че има път, който води към ада, пътят към греха, пътят към престъплението, но има един съвършен път, който води към вечността. И ни казва, защото към Тебе издигам душата си. Тази сутрин всеки един от нас трябва да издига душата си пред живият Господ. И тази сутрин Бог да ни помогне. Нека в нас душите ни да се съживат. Защото имаме Бог, имаме надежда в живият Господ Исус Христос. Заветът на Божията непроменима благост е във вечно непроменимият Бог. Той не се променя. Той е вечният непроменим. Ако човек се мини и мога да кажа света се мини, времето се мини, лято, зима, есен, пролет се мини, той си остава същия. Аз съм вчера, днеска и довеки, казва Божието Слово. Особено в Откровението, първата глава, 8 стих. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ, който е бил, който иде, братя и сестри, всемогъщият Бог. Аз съм първият и последният, казва Господ. Началото, което създаде света и краят на света, всичко през това време, казва Господ, аз съм. Има ли някой друго име, има ли някой друг, който може да, братя и сестри, да преувеличи гласа на Бога? Евреите 13:8 казва Исус Христос, същият вчера, днес и във веки. И същият Исус Христос е същият вчера, днеска и във веки. Поканата до неопитаните Божият непроменима благодат. Днес Бог те кани, тези, които не са опитани, които не са чувствали, вижте, непроменимата благодат на Бог. Бог те кани, за да можеш, брат и сестри, да разбереш и да опиташ. Какво да опиташ? Тази сутрин ни казва, брат и сестри, Псалом 34, 8 стих ни казва, вкусете и вижте, че Господ е благ. Бог, блажен онзи, който уповава на Него. Вкусете. Тази сутрин да вкусим от Божието Слово. Тази сутрин да вкусиш от благостта на Бога. Мога да ви кажа за тази благост, ще ви кажа един пример. Едно малко момченце, майка му го изпрати на пазара да вземе един буркан мед. И на връщане това дете срещна го един възрастен човек и го попита, момче, какво носиш? Той казва, нося мед. И той попита, колко е сладък меда? И момчето просто не може да каже нито като захар или повече от захар, не може да опише колко е сладък меда. Момчето се сетил, отвори бурканчето и казва, чичко, вкус е да видиш колко е сладък меда. Днес ние, за да
чувстваме Божията милост, трябва да вкусаме от Божията благодат, да вкусаме Божията сила, от Божието присъствие, от Божията милост, както ни казва. Вкусете и вижте, че Господ е благ, че Господ е милостив, че Господ е верен. Бог иска да ни каже, който уповава на Него. Заветът на Божието непримирима милост, непроменима милост. Вижте, Бог показва милост, непроменима. Неговата милост не се променя. Може любовта ни да се променя, милостта ни да се променя, но Бог не се променя. Исаия 54:10, защото ако и да се изчезнат планините и се преместят хълмовете, пак моята благодат няма да се оттегли от теб. Тя ще бъде всякога с теб. Божията благодат. Когато вървиш, когато се молиш, когато си на почивка, Божията благодат никога няма да те напусне. Слава да бъде на Бога. И на края на света да бъдеш, Божията благодат ще бъде върху тебе, защото това е обещание, това е завет, който е включил Господ. И нека да помним, брати и сестри, какво казва Господ. Наистина, брати и сестри, няма да бъде върху това. И заветът на мир няма да се оттегли, казва Господ. Бог е включил със себе мир. Не война, а Бог е включил мир, заедно с тебе, казва Божието Слово. Заветът на обединяваният мир с Христос. Бог не определи да се обединим с Христовият мир. Римляните 5:1 казва, те оправдани чрез вяра имаме мир в Бога чрез нашият Господ Исус Христос. Оправдани чрез вяра. Искам да обърна малко внимание върху вярата. Вярата, мога да кажа, това е началото, човек, който трябва да приеме. Повярвай и виж. Да повярваш. Авраам повярва като пример, който казах тази сутрин, брати и сестри. Но иска Господ да ни пита, имаме мир с Бог чрез нашия Господ. Мирът идва от Отца чрез нашия Бог, преминава чрез нашия Господ Исус Христос. И този мир, както Бог даде мира на Исус, така Неговият мир идва и върху нас. Мир, с кого имаш тази сутрин? Бог пита тази сутрин. Мир с Бог. Мир, за кого имаш този мир? Мир за човешките грешки. Имаш ли мир? Вижте, брати и сестри, защото виждаме мирът чрез кого? Чрез Господ Исус Христос. Мирът идва само единствено чрез нашия Господ Исус Христос. И обърнете внимание, една еврейска дума, която се казва шалом. Това означава мир. Вижте, думата шалом означава мир. Шалом, пророчеството за Божият или Христовият мир. Винаги в Стария Завет се поздравяваха с братя с тази еврейска дума шалом. Срещнат ли се двама братя, винаги дигат ръка и казват шалом. Това означава мир върху те. И обърнете внимание още братя, на второ място шалом, пророчество за рождението на Христос. Христос ще се роди и ще донесе мира. И затова се казва, че рождението на Исус, мира ще дойде. И това казва думата шалом. И в Лука 2:14 се казва, слава на Бога на висините и мир между човеците, което е Неговото благоволение. Той, Христос, когато се роди, носи мира върху човеците. Още думата пшалом, обещаното от Христос. Той обеща, казва, поздравявайте се с мир.
В Йоанна 14 глава 27 стих. Мир ви остава. Моят мир ви давам. Аз не ви давам, както света ви давам. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Ето аз ви давам моят мир. И ако тази сутрин някой няма Христовият мир, ето откъде идват проблемите. Ето откъде идва греха. Защото човекът няма в себе си не човешкият мир, а Божият мир. Христос казва, аз съм дошъл да ви дам мир. И тази сутрин Божието Слово иска да ни каже още в Шалом, казано от Христовото Слово. Обърнете внимание за довиждане. Когато се изпратиш някой, нека мирът на Бог да бъде с теб. В Шалом, нека мирът на Бог да бъде с теб. В Йоанна, 20 глава, в 19 стих. А на вечерта, същия ден на първата седмица, когато вратата на стаята, дето бяха ученици, беше заключена, поради страха от юдеите, Исус дойде, застана посред и каза, мир вам. Или каза, шалом, мир вам. Мирът на Бога, колко пъти се споменава в Божието Слово за мирът на Бога. И аз вярвам, тази сутрин всеки от нас, братите, има да може да вземе мирът на Бога върху себе си. Има нужда. Защото мирът на Бога, брати и сестри, малките проблеми не се забелязват. Ако имаш мирът на Бога, не да отговаряш дума върху дума. Вижте, тази сутрин Бог иска винаги да има мир в къщата си, мир с чедата си, мир с обществото, дори мир да има с врага. Той нека си говори. Той нека да клюкасва, той нека да говори против тебе. Ти имай мир. Пази Божият мир в сърцето си. Божието Слово иска да ни каже преображението чрез заветът на мира. Човек трябва да се преобразява. Разбирате ли? Ще ви дам един пример. Исус, когато беше на планината, на преображението, явиха се двама, Илия и Мойсей. И се утешаваха, разговаряха си. Може би беше дошло времето, за да може вече да тръгне като истински, мога да кажа, брат и сестри, за да отиде на кръста, за тази мисия, която е дошла. И Божието Слово ни казва на преображението чрез заветът на мира. В Исаия 54 глава, 11 стих и 26 глава в 3 стих. Ще опазиш в съвършен мир, ще ме опазиш в съвършен мир. Неколебимият ми ум, защото на тебе уповавам. Бог да опази мира в нас. Ние не можем да пазим нищо. Но Бог да опази мира, заветът, който направи с нас, братя и сестри, ще опазиш съвършен мир, неколебимият ти ум, защото на тебе уповавам. Тази сутрин на кого уповаваме? Тази сутрин на кого вярваме? Тази сутрин, брата и сестри, ние вярваме в живият Господ. Преображението, когато си наскърбен, наскърбени, преображението на когато си смутен, да пазиш Божият мир. Преображението, брата и сестри, на страхливост, когато дойде страхът върху тебе, опази Божият мир. Преображението в нашата сила, нека да запазим Божият мир. Преображението
на нашият характер, да го променим вече. Не с умрук да чукаш, не с думи да говориш, а да говориш с Божият мир. Това е да се прообрази, иска да каже характерът. Ако виждаме Божият характер, така и ние трябва да бъдем подобни. Преображението на нашето семейство, дори и семейството, ние вече, ако Христос живее в нашия дом, в нашия и мирът на Бога, трябва да бъде върху нас. Преображението на нашия народ. Вижте, преображение чрез заветът на Божието благоволение. Тази сутрин Бог иска народът ни дори да знае за мирът на Бога. Преображението иска да ни каже за Божието благоволение. И последно ще ви кажа в Лука 14 глава, в Лука 2 глава, извинявайте, 14 стих. Славата на Бога, слава на Бога на висините и мир на земята помежду човеците, което е Неговото благоволение. Вижте, тази сутрин славата на Бога в небето, но обърнете внимание, и на земята мирът помежду човеците. Това е много ценно, да имаш мир помежду човеците. И с Божият мир тази сутрин да участваме в Господната вечеря. С Божият мир да се помолим, с Божият мир да си отидем, с Божият мир да вървим, с Божият мир да служим на Бога. Не аз каквото кажа, а каквото каже Господ. Вижте, братите, ние трябва да се съгласим тази сутрин, както Божието Слово иска да ни каже тази сутрин, Божият завет, който Той включил с нас. Както и ние на водното кръщение, и ние включим завет с Бог. И нека да опазим заветът ни с Бог, с Божият мир. Каквото и да правиш, каквото и да вършиш, върши го с Божият мир. И Бог тогава, наистина сърцето ти, при живият Господ, наистина, брати и сестри, няма да бъде болно, защото мирът на Бога го пази. Да не се смущава сърцето, нито да се бои, каза Господ, защото имате Божият мир във вас. И нека тази сутрин с този Божият мир да служим на живият Господ. Нека се представим нуждите пред Бога.